тя пак... Аз дама не бих казал на такова нещо. Да, на такова не е. Аз си говоря за голямата любов. Може да сложи по начин, по който да кажем, да не те обиди. Да не те излага пред приятели, да не го прави грозно. Да. Обаче нарани ли ти достоинството? А то беше хлътнал като ученичка. Сигурно за тази, която сте сменили квартирата, къде беше на Петекюшен? Балей! Всичко знаеш. Всичко знаеш. Аз помня, каквото ми се казва. Помниш като асансьор. Следващото повикване. Какво искаш да... Всъщност, защо имате тия неприятности с вашия компакт диск? Заради тия цинизми ли, които правите? Вие в същото време си направихте добра реклама. Не си направихме. Защо започнах аз... Едва си купих касетката тук. Хора ми се оплакват, че не могат да си я купат. Свършили? Не, касетите не са спряни така или иначе. Не, за компакт диска беше спрян, доколкото... Той не е пускан просто и... А ти жегата, върче. Това не зависи от нас и тук в момента да кажем, че на никой нищо не сме пластали, напротив, имахме огромното желание да ни излезе диск. Понеже звука на албума сравнително е добър, пък и края на 20 век нормалният носител за едно нещо е компакт диск, не е касета. Но аз не мога да кажа, че саундът ви е много добър. Саундът ви е прекрасен, страхотен. Много групи, които претендират за творчество. Тук може би ще си дойдем. Аз прекъснах ли те нещо? Не, ти понеже ме попита защо не е излязло на диск. Тръгна да ти обяснявам, че нито сме плащали на някой, просто решиха така висшестоящи органи, които имат контрол върху... Като казал органи... Нещо, като си жива цензура за нас. Но всяко зло за добро стана общо взето, защото не е точно така, защото с цялата тази шумотевица, която се дигна, хубава реклама, хубаво албум върви двойно и тройно повече смисъл, любопитно има на хората. В интерес на истина, предишните 3 албума са ни много по-цинични от този, ако за това се говори. В смисъл, като текстове има много повече лириката е на ниво, крайности. Тук има просто... Има си някои такива изпускания, примерно, така се каже. Изтървали сме. Лирически отклонения, но никой не може да отчудим с това нещо. Не, вече всички очакват от вас това нещо. Между другото и ви възприемат първосигнално. Това не ви ли дразни? Защото казват, тия са... Те само знаят глупости да дрънкат и защо въобще. Хубавото е, че има хора, които не ни приемат първосигнално и успяват да оценят все пак някакви достоинства, че има в цялата тази каша, която сме забъркали, но смешното е, че си мисля, че се гледаме много сериозно или че нещо искаме да втълпим или че специално сме нагласили, както каза ти, стратегия за цялата тази работа. Ние съчетаваме... Ама работите за този имидж все пак. Продължавате да работите? Не за имиджа, работим за групата. Имиджа така или иначе, къде по случайност, къде от само себе си, къде с малко усилия е създадено, въобще не градим имидж на скандални. Смятате ли, направите един лиричен албум с балади и с едни текстове, които са за това ще ви купи някой, никой няма да направите? Не, аз значение дали ще ни купи. Сигурно може да се продава. На вас не ви е интересно просто. А какво е отношението към колегите ви? Защото тук няколко песнички има. Тинтири-минтири от последния албум. Предишния знам, че имате към Дони, Момчил, към Ирина Флорин, към Мариус. Дефлорин. Дори към как имате куркане на Мариус. Що па се казах? Защото започва едно парче така в началото. Кое беше? Чакай, сега ще ви кажа. Аз и тех не ги обичам, честно. Възбуден съм. Поне така на мене ми се... Това може би е техен момент. Това си е звучене, няма нищо общо. Началото е... Аз имам против всичките тия, дето ги набутват с една патка отзад, като и теглят една патка отзад и напред и хората върват напред. Да кажем, човека, дето отзад ги пробутва напред и те върват много напред. В интерес истината, повечето от тези хора не ги познаваме. В смисъл, ако примерно Дони Момчил, те се изкефиха, което им прави чест до някъде. В смисъл, че го приеха, издигнаха се над тези неща. Другите неща ги правим така. Аз лично не ги познавам тези хора. Нямам някакво отношение към тях, а това всичкото е тъшак, който ние си се кефим. Сега след ако има нещо... Кажи, сега му е времето. Сега ще кажа, що имам. Имам, защото, да кажем, като хора не ги познавам и не искам да ги познавам. Не ми е интересно да ги познавам, но като творчество и като изкуство или като какво ще да правят там, какви ще лайна да бъркат. Не ми е приятно това, което правят и това нещо, което се изнася. То е едва ли не
всеки ден по първа, по втора програма, на всеки къде пусне, само им дават гадните лигави физиономии на тия. Това не е ли някакъв вид завист? Не, завист. За какво да им завиждам? Да завиждам на един зле поддържат травестит ли? На какво да му завиждам на това? Няма за какво му завиждам, честна дума. Просто ми е противно, че се набутва една така простотия и се натяква едно такова мнение, че те са върха, да кажем, с сополивите лигави балади, с страшния джаз там на някакъв чикиджия, с страшната коса и с хубавата физиономия и страшно. И аз ще изпразна още малко, като го гледам. Какво полудя? Не мога и понася. Това е другата струна. Това означава ли, че вашите колеги ви понамразват и не могат да ви понасят, ама не смеят много да ви излеят на среща? За никой нищо да не бяхме казали, те пак си ни гледат на криво, което си е факт. Смисъл, сега не говорим за всички. Но това, което е основното, ние примерно е ясно, че не сме супер музиканти, не сме градили имидж, не сме професионалисти, такива, които изцяло се занимават с това нещо. Смисъл, не сме посветили целия си живота. Всъщност, сега да чукна на дърво, до момента имаме някакъв успех, имаме си някаква публика. Всеки, това от текстовете, това е... Има някакви такива забележки, които все пак някакъв труд сме положили, а пък има си някакъв талант, може би така погледнат отстрани, който... Нали, турски думи за географската ширина, това е една забележка, която... Колкото пъти го Володя Стоянов, не знам си кой... Той имаш против човека, бе. Той си е откровен цял за те нищо лошо няма. Имат публика хората, харчат се по същата... Нищо не мога да кажа, той си е цял гаджия. Той си е цял гаджия, циганка си, свири си, еволата, какво. Ама не се надува да кажем и да казва, аз съм с претенциите на еди какво си. Имаше един там, дето... Добре, няма. Чакай, знаеш какво? Само да те извиня, че те прекъсвам и искам да ти кажа, че сега четах някакво предаване, направили Васил Найденов и Богдана Кара... Да, по нова телевизия, да, става въпрос за по-новото музикално предаване. Да, и какво това предаване против чалгата? Те ли ще го правят това предаване? Той се бори човек отдавна против това. Против... Той не разбира против какво се бори, защото никой не може да каже какво е чалга и къде е общо взето добрия вкус, къде свършва и къде започва. За това ти говорим. Аз това много добре го разбирам. Всъщност, имате ли против така обратните хора? Ще стана въпрос тук за няколко. Не. Гей, лесбийски, аз това науча съм го казал и той се съгласи с мен, че колко повече обратни противоположни... Това съм го казал преди тебе. Това кога съм още в Унгария. Аз това съм го видял на собствения си гръб, там пълно с педали. В Унгария, като пътувахме преди по-често. И разкажете нещо. Там беше пълно с педали и там примерно ти сяш на баре, жените обикалете, те са активната страна в цялата тази работа. Аз още тогава съм установил това нещо. Те жените са агресивни от едно известно време. Това означава, че ти си... Не, разбира се, те са агресивни, защото няма мъже там. Няма мъже истински. Там тая, която една позната унгарка, която вика тук 50% са педали, са това образно казано. Това означава ли, 25% или не 50% бяха такива, които продължават рода си, ама само е така по инерция, защото е нормално да имат семейство и жена, занимават се с компютри, с все такива някакви собствени си неща. Смисъл, жените са някакво между другото, 25% са педали и вика останалите 25% не ни стигат. Вие помогнахте ли малко, за да решат демографския си проблем? Дръж! Помогнахме с каквото можахме. С каквото можахме, помогнахме. Сега чакаме тук в България да помагаме. Групово ли? Това ме измъчи. Защо? Ние уж са по-добро, сме си по-близко, по-близки. Ще го махнем. Значи, каква беше мисълта? Че 25%... Дали помогнахте относно да решат демографски си проблем и групово ли го направихте? Става за груповия секс, вече ви вода към тази. Какво с груповия секс? Групово правите ли го с групата? Басището не е наш тип. Не вие да го правите един с друг, да сте били съжени. Що да не сме грозни? Свето даже ми е симпатичен понякога. А ти на него? Не мога. Какво ли не опитвах? Какво ли не опитвах? Не става. Може би това е сега в момента, да, сега гради имидж, някакъв просто сменям имиджа. Понеже си сложил така една, как се казва, анорак. Очила. Може би това е Божи пожелание така. Значи да го провокираш това отношение. Сменям имидж, опитвам всякакви подходи, но... Към него. То така се започва да ставаш противоположен. Принцип, пробваш това. Унисекс. Ставаш унисекс. И това, дето казват, че всичко било в гените, нали? Да кажем,
това се залагало в гените. Това всичко според мен е глупост. Не може нещо...